Ние сме Лора и Халил от имение Хало, което започнахме да градим преди повече от 3 години. Когато се завърнахме от чужбина, напуснахме големия град и решихме да изпълним мечтата си за живот на село с деца. Отглеждането на нашето бебе в устойчива среда, близо до природата, е основен мотив, който ни подтикна към завръщане на село. Благодарим ви, добри хора, че отново сте с нас и този петък. Тази седмица ще ви покажем как мина участието ни на Независимия фестивал на семената в Елин Пелин. Ще ви покажем и какво друго засадихме в градината и още малко други подробности от изминалата седмица. Насладете се! Днес е събота, 29 април и ние сме се подготвили да ходим на фестивала на семето край гара Елин Пелин и решихме да занесем тези 2 касетки с неразсад за хорицата, които нямат готов. Пък малкият, който е останал в малката оранжерия, ще си го оставим за навън и за приятели. Тича бавно, готино, шарено. Кучета. Здрасти, здрасти. Популярните. А тук се раздават семената. Тук има музикална зона. Здравейте, добри хора! Ние сме Лора и Халил. Ти си Халил, аз съм Лора. Да, тя е Лора. Много обичаме да използваме обращението добри хора, тъй като вярваме, че във всеки един от нас има добро и независимо какъв е човека на улицата, със сигурност има И не само на улицата. Не само на улицата. Много сме благодарни и още един е голямо признание поканата от екипа на фестивала. Ще ви разкажа една история. В едно мексиканско село организирали конкурс за най-добрата царевица и прочетох я наскоро тази история. И спечелилият този конкурс човек започнал да раздава от неговото семе на всички съселяни. И хората много се очудили защо го прави и го попитали, нали, не се ли притесняваш, че другата година някой друг може би ще спечели, щом си даваш най-доброто семе. И той казал, нали, вие знаете, че царевицата е с отворено съцветие и ако моята царевица е много хубава, пък на комшията не е толкова добра, има голяма вероятност пчеличките да опрашат моята хубава царевица с не толкова добрата на комшията. И заради това е важно всички да имат качествени семена. Нали? В общи линии и ние се придържаме към тази философска, нали, тенденция, че на колкото повече хора им е добре, толкова по-добре и за нас, нали? На околните около нас и не толкова близките. И в общи линии заради това и се опитваме да споделяме нашия опит с земеделието и с живота на село. Ние не сме специалисти, даже мога да кажа, че сме супер самозванци, двамата израснали в града и учили се съвсем различни неща, живяли по съвсем различен начин, но решихме да си следваме мечтата и полека-лека нещата се случват. Истината е, че ние ядем естествено си купуваме зеленчуци, които са пръскани, пак нищо ни няма. Не трябва чак толкова се вторачваме върху тия неща. В крайна сметка важно е каква енергия влагаш, когато седнеш на масата.
За мен това е много по-важно, защото ти дори да си отглеждаш чиста храна, ако седнеш да ядеш и се караш с половинката си по това време, повярвайте ми, колкото и да е чиста храната, пак ще ви някак си после ще има една топка в стомаха. Така че, да, като седате на маса, казвайте си някаква добра дума, благодарете за това, което сте и така. Купувайте с разум. Това е моя съвет към вас. Каквото и да правите, каквото и да купувате, мислете колко време ще го използвате, откъде, как е стигнало до вашите ръце и това е. Подкрепяйте българското също така, подкрепяйте хората, които отглеждат сами нещата си. Подкрепете ни, като харесате нашите видеа, абонирайте се за канала ни, а също така с натискането на бутона камбанка ще получите известие за всяко наше ново видео. Някъде към 8 часа сутринта птичките избухват. Времето не е прекалено слънчево, което е перфектно за работа. Ладърчето ни наблюдава и трупа опит, нали тате? Трупаш опит как се работи с градината с наблюдение, най-важното, първо наблюдение. Лорката подготвя тук тези лехички, маха ръща, която е останала и подготвя за посяване на дини и пъпеши. Нали така, Лорки? Само трябва да измислиме, понеже нали трябва да са кратерчета. Как кратерчета? Това просто се правя кръгчета. Да. И тук от една страната ще са пъпешите, а тук ще са дините, за да мога отдолу да сложим такова. Тиквите. Тиква. Защото да са разделени. Да се напрашат. Там ще направим едно опитно поле с семената, които Калин от фестивала на семената ни даде. Независимия фестивал и ще проследим заедно какво се случва с тези семена. Той ги е взел от банката в Гърция. И ще ни е интересно и на нас да видим какво се получи. Да. И докато тя подготвя за пъпешите и дините, аз ще се зафаня с компостера. Доста хора ни питаха как правим компост. Тъй като компост е много обширна тема, ще качим видео в неделя в 11 часа, което Халил ще ви разкаже подробно как приготвяме това черно злато. Така че очакваме ви в неделя. Това между другото е голям вредител за градината. Хала много обича да ги яде. Попово пресе. Има Лазар да знае. Като го види... Не сте сега попово пресе. Какво съм правила? Сега, тук аз почнах да правя ни кратерчета за дини и пъпеши. Халил ще ги довърши, защото се изморих. А пък и вече имаме още един буден работник. Тук изчистихме ръща, подготвихме. И да, там има царевица, последните 2 лихи, там първите 5. А царевицата с пъпешите и дините си да, получава се добре. Тук виж някакво яйчице, мама. Виж някакво яйчице на тиленце. Да. Та, да, правим по 4 дупки през разстояние. Така че след малко ще ви покажем как съдиме пъпшите и дините. Трябва е така. Една хубава дупчица. Але мравките са луднали. И тук в тази дупка ще сложим семената и ще покрием отгоре с тор. Тук вече са готови тези. Тук сложихме семената. Тук са пъпешите, както казах. И върху пъпешите сипваме тор, която е там се складираме. Това е прегоряла конска тор отпреди. Да, конска тор. И тук идеята е да покрием хубаво семената. Слагаме малко от пръста отстрани. И тези дни като завали, той ще си се натури хубаво и ще изникнат дините и пъпешите. Живот и здраве! Ето, тук виждате семките. Слагам повече семки за всеки случай, защото мравките ядат яко.
И плюс това някой път се е случило единия сорт дини да не покълне и затова ние сега слагаме дини, които ние сме си отглеждали. Тук мисля, че са копешки дини, мраморни дини, да пробваме. Миналата година не отглеждахме май дини пъпеши. Да, там само тикви гледахме. Но сега решихме да гледаме заради Лазар, разбира се. Така че се надяваме да станат отново. Пъпешите просто са уникални, когато са сладки, вкусни, пукат се от сладост. И много ще се радвам да се получи и тази година същия ефект, за да може Лазар да се наслади на домашно отгледани дини и пъпеши. Това е начина, по който ние ги отглеждаме. Сега да видим тук е втора. Тук в троскот може да се види корена на троското колко е голям и упорит. Взимай го за чай, много полезно. Да. Тук е пълно с троскот, защото много добре се развива в такава среда. И те кончетата си ядат тревичката. Да. И семенцата после отиват там, където отиват на кончетата, акитите. И така, ще се видим после. И това е резултата от съвместната работа. Мулчирахме, засадихме и вече преминаваме към следващата задача. И тук ще чакаме дини пъпеши. Откакто се поуправя времето, все по-често имаме гости. Да. И винаги гостите първата вечер хапка пийка. Това е нашата стратегия. Показваме им колко е красиво на село, колко е чист въздуха, колко е тихичко и след това им хвърляме Лазар. И на другия ден на момичетата оставяме Лазара, а на момчетата им даваме кирки и лопати. Ама тихо. Какво правите? Ай, фащате се на работа, сте се ослушвали. Колко реда? Мамо, кой се грижи за тебе, мамо? Как е Нинка? Да? Айде, мъжете работят, а ние се залагаме на други задачки. Красота! Тук ще съдим тиквите, сега подготвяме земята. По принцип давам частни уроци по работене с фреза. Също така работене с мотика, брадва, кирка, лопата и други такива селски. Само се обаждате и идвате при нас. И аз ви давам инструкции. Тук така. Сега момчето за първи път опитва да работи с фреза. Добре се получава, видите. Значи бързо сваща. Малко зора, бързо сваща. До година пак ще дойде, съвсем вече професионалист ще стане. Добре, и тебе мога да научи, ако искаш. Какво правиш, мама? Ще буташ количката ли? Хайде, бутай! Бутай! Започваме съденето на доматите на открито. Така, това е процедура. Без да бъде, я гледах скоро, гледай, долу ще бъде. Да, гледате ли? Малко по-близо. Така разростваме тук горе и така
Горе. Слагаш единия така, другия тук така. Ако искате аз да ги вадя, вие по торта. Какво кажете? И е така на една страна ще ги сложим. И после, сега къде отлагаме ще ги напълни. Вие можете. Нещо толкова гараж ме няма. Значи по-на 6. Така. И сега, ето тук го подпираме домата отзад. Виждаш, държиш го. Така. И сега го зариваме. С тази суха почва. Така. И ето домата е нагоре. Какво хубаво утро! Вчера беше 1 май, ден на труда и както ви показахме, засадихме доматите. И тази сутрин, като се събудихме, там спим долу и от прозореца погледнах и видях, че доматите са свежи като кукуряци. Малко се притеснявах, но очевидно няма за какво. Дори тези, които са по-малките, те са добре. Това са чери доматки. Те са от март месец, които ми правихме. Тези са февруарски и януарски домати. Всички са супер и се чувстват много добре на новите си места. Засадихме ги по-рано от очакваното, защото в кофичките, в които се намираха, им беше много тясно. Корените им вече много напредваха и нямаше как да ги мъчим повече. Та сега вижте ги колко добре се чувстват. Само нахалил гърба малко деца. Правили ли са? Да, супер са. Браво. Браво. Браво и на тебе. И днес продължаваме с компоста. И ще видим какви други задачи имаме за днес. Сега да отидем да отворим кокошките, ето ти купата и да ги нахраним. Айде, спорен ден. Да покажа само и този разсад. Това пък е разсада от март месец, който направихме. Който е за наши приятели. Ето. Да. Ето. Сами може да видите по-големия разсад, как вече свива листата и просто му е тясно в тези кофички, а пък ето го
древния разсад, който вече се го климатизираме, по цял ден се навън и вечер го завиваме с този найлон. Виждате, че и те се чувстват много добре, вече са се климатизирани с дебели стебла и така. Виж, мамо! Какво е това, мамо? Трактора! Бръм, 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 бръм. А? Трактора, мамо! Бръм, бръм, бръм. А? Бръм, бръм, бръм. Трактор ли е това, мамо? Какво е това, мамо? Трактора! А? Едваме с натоваряме, мамо, тук от старото теки за се. Малко слама.
Ето докъде стигнахме. Лазар си играе с разни работи. С капковото ли си играеш, мамо? Ще правим ли капковото? Да, кажеш майстор. А пък тук вече, виждате, почти са напълно покрити. Остана само тази леха последната. И така, като завършим това, продължаваме нататък. Мамо, хайде да ходим да вземем яйца от кокошките, искаш ли? Дай ръка. Айде. Айде. Браво, мамо. Кокита! Здравейте! Идваме да берем яйчеца. Оп, хайде, мамо, да видим колко яйчеца. Колко яйчеца? Я да видим. Я гледай. Опа, едно. Те на куричка. Две. Я гледай. Едно. Две. Беличките, белички. Я да видим сега на другото място. Я да видим тук сега какво става. Опа! Я гледай. Още едно, две, три, четири стават. Я сега да видим на другото място. Да видим. Я гледай, мамо, тук какво става. Гледай. Виждаш ли тук какво става? А? Едно, две, три, четири, пет, шест, седем. Я гледай, мамо. Какъв нещо направихме? Значи общо 11 яйца. От колко? 15 кокошки. Добре. Добре ли? Браво, Кокита. Пак ще ви... Утре ще ви направя качамак, за да сте толкова послушни и добри. Абе, я кажи само не сбяга към двора, мамо. Чао! Чао! Я кажи чао! Благодарим ви, че и днес бяхте с нас. Както винаги, очаквайте нашите видеа в петък в 8 вечерта. Ще наметва. Ексклузивно и специално тази неделя в 11 ще публикуваме видеото за компоста, което Халил подготви. До скоро!